Късче от рая. Хайде да вървим. Хайде, скъпа. Знаеш, че съм най-добрата приятелка. Сега да ви няма. Забавлявайте се в парка. Добре, ще се върнем след 17 часа, така че... Марли! Опа, горещ, страстен, див секс. Благодаря. Забавлявайте се. Бъди послушна. Кажи, ще бъдем добри, мамо. Без захар. Разбира се. Тя каза без захар. Обичаме те, мамо. Пази я и се забавлявайте. Чао! Развихрете се! Готова ли си, скъпа? Да? Какво ще правим днес? Ще ядем сладки неща. Какво? Сладко? Ако мислиш, че искам... Нали знаеш цялата тази история със сватбата и майчинството? Грешиш. Не е за мен. Но няма проблем, защото тази идея, че трябва да се влюбиш, за да си щастлив, просто... не е вярна. Стенли? Стенли? Трябва да станеш приятел. На работа съм. Ей! Да, добро утро! По дяволите! Бих накарала брат си да излезе с теб, ако разходиш Стенли вместо мен. И ако имах брат. Стенли? Да отидем при Чичо Питър. Добро куче, добро куче. Добро утро. Ако не бях на работа, щяхме да се погушкаме. Знам. Слиповете са супер. Извинете. Боже мой. Заповядай. Гледай къде вървиш. Здравей. Предупреждение да не смесваш вино с водка. Ти спи 2 пъти повече. Защо не ти личи? Добре ли си? Кажи да. Радвам се, че успя. Готова ли си? Аз мислех, че ти ще говориш. Добре. Добре. Да започваме. Марли? Добро утро. Добро утро. Сигурна съм, че всички ви заливат с оферти, така че няма да ви занимавам с това, но ще ви кажа, че никога няма да сте номер 1, докато клиентите ви са 82% мъже. Да. Жените не купуват презервативи. Не вашите? Хайде, господа, много добре знаете, че жените сме тези, аз включително, които диктуваме кога, къде, как, с кого и колко пъти ще правим секс. Не можем да разчитаме мъжете да имат презервативи под ръка, така че отиваме да си купим. И в магазина попадаме на голям избор.
Коя марка ще купим? Тази с името Троянски кон, която уж създава усещане за безопасно проникване, или тази с секси мацка, големи цици, оскъдни бикини и високи токчета? Ще задържа този. Здрасти, скъпа. Скрием шапката на тия и техните презервативи. Добре, браво! За най-младия, най-секси вице-президент в историята на рекламата. А сега наистина можеш да си купиш къща. Да бе, защо ли не се наслаждаваш на живота? По-добре си вземи огромна ипотека, която да ти тежи на врата. Обичам те, скъпа. В чест на ефтиния вкус на Марли ще ядем... Пица с макарони и сирене? Знаеш ли какво искам за рождения ми ден тази година? Твоя метаболизъм. Съгласна съм, моят метаболизъм. За тези цици. Ако добавиш и колието, имаме сделка. Скъпа, сделката е добра. Тя скоро ще си има гърди. Браво, че ме издаде Марли. Ще си слагаш импланти? Не, бременна съм. Бременна! Ками ще има, братче. Не изключваме имплантите, нали? Отвратителен си! На здраве! На здраве. За теб, Марли. И за нас. Кой ще има бебе? Поздравления за новото момче! Нека е щастливо и здраво. И да има огромен пенис! Боже, о, какво? Ужасна си. Като говорим за ужасно, Я, почакай. Марли ще си викне гадже тази нощ. мълчи. Сериозен съм, скъпа. Чао, лека нощ! Лека нощ, Дък! Обичам те. Обичам те! Ей, Дък, искаш ли да дойдеш? О, ще дойдеш. Не, идваш. Много добре, скъпи. Много добре. Ще мога ли цялата нощ? Обичам да съм номер 1 в списъка ти с гаджета, но... Втори ли съм? Разбира се. Ами ако искам нещо повече? А ако аз не искам? Наистина ли? Разбрахме се, когато се запознахме. Това е само в началото, за да няма наранени. Не и аз. Какво? Боже мой! Обичам те! Обичам те! Истинско? Това не е истинско. Ясно? Да, Истинско? Не е истинско. фалшиво. Фалшиво. Силиконова долина. Схвана ли? Добре. Сигурна ли си? Ето нещо по случай повишението. Благодаря, мамо. Толкова любезна мама. Да видим. Поздравления от най-добрите ти приятели за винаги. Рене, Томас и Ками. Толкова си добра с думите. Това ли е подаръкът или ме уреждаш с него? Не, виж, идеята е да махнеш този и да сложиш снимка на истински мъж. Какво, например, на Дък? Кой? О, хайде, всички знаехме, че той е временно гадже. Бедният Дък. Никакъв Дък. Благодаря. Благодаря. Ще му предадеш ли, че Марли Корбет се обади? Да, чудесно. Чао. Добре, трябва да кажа нещо. Мисля, че това повишение е смалило гърдите ти. Наистина? Да. Наистина? Аха. Ей, Роб? Не мислиш ли, че гърдите й се смаляват? имаш предвид сега? Не, по принцип. О, да.
Какво става, Кофиленд? Страхотно. Любимото за сега. Изпий тази гадост и ще търчиш в тоалетната. Кажи му другите. Не мога. Той трябва да бъде в другия край на града в 1 часа, после тук за преглед, на скиците, после на вечеря. Ето защо обичам тази жена. Боже, той те изтощава. Не изглеждаш добре. Марли, кога последно ходи на преглед? Брои ли се, доктор Фил? По дяволите! О! Изглеждаш ми познат. Правили ли сме секс? Не. Извинете. Няма значение, аз просто се шегувах. Марли, аз съм доктор Голдштайн. Вие сте доктор Голдштайн? Да, аз съм еврейн от Мексико. Не, аз просто очаквах някой по-възрастен. Не толкова млад. Седнете. И така, Марли. Какъв е проблемът? Не съм много сигурна, за това съм тук. Погледни нагоре. Напоследък си загубила тегло, така ли? И имаш кръв в изпражненията. Да, имала съм кръвенето, за което говорите. Да. Добре, просто легни по гръб. Ще опипам стомаха. Отпусни се. Имам гъдъл, така че дай по-силно. Не толкова. Не. Добре, Марли, ще трябва да ти направим изследвания. Край? Времето? Изтече. О, не. Химикалките? Не. Не химикалките. Има още 2 секунди. Не. Долу, химикалките долу. Не. Странно ли е, че винаги намирам думата курва? Жалко, че получаваш само 2 точки за нея. Проститутка дава 3 точки. Време. Време е за розовия сок. Просто мисли за него като урина с вкусна дъвка. Вкусно! До дъно. Това нещо не трябва ли да прокарва? Може би не го направи правилно. Как може да сбърка? Нали го изпи? Може би го изпи твърде бързо или... Не знам, твърде... бавно? Олеле! Кажи ни като сработи. Боже мой! Добро утро, Марли. О, вярно. Добро ли е? Защото ще ми вкарват огромна камера в задника, така че не знам дали това се брои като добро. Трябва да подпишеш този документ, който казва, че разбираш всички рискове от колоноскопията, като силно кървене, инфекция, перфорация, разкъсване. От 1 до 10, ако 1 е никога и 10 е случва се постоянно, какви мислиш са шансовете да разкъсаш задника ми? Не, вероятността е малка. Такава е процедурата. Добре. Процедирай ме, драги. Ще е забавно. Ще се обърнеш ли на лявата си страна, моля? Благодаря. Чакай малко. Преди да започнеш да правиш каквото ще правиш, няма ли поне да ми кажеш името си? Джулиан. Джулиан. Джулиан Голдштайн. Моят герой.
Къде по дяволите съм? Здравей, Марли. Боже мой! Я чакай, боже мой. Ама... Ти бог ли си? Не точно, просто ти така искаш да ме видиш. О, обичам Опи. Така че това вероятно е причината. Да, също. О, седни. Леле. Направо не мога да повярвам. Опознай. Ти умираш? Не умирам. Просто съм малко стресирана, само това. Марли, ти умираш, но ще ти изпълня 3 желания. Тогава искам... да летя. Добре, готово. Чакай малко. Това истинско ли е? Искам $1 000 000. Добре, но да те предупредя. Този милион ще стане 500 000 след данъците. Ти взе половината, защото не казах без данъци. Дори аз не се бъркам на данъчните. Отвратително. 3-то желание. Добре. Тик-так, скъпа. Да, не ме пришпорвай, Боже. Хей! Съжалявам. Изтърси го, а? Май да. Не знам. Не знам какво искам. Знаеш, просто не искаш да го признаеш. Но съм сигурна, Марли, че ако помислиш малко, ще разбереш. Марли. Марли. Марли, събуди се. Приключи. Кое приключи? Къде съм? Къде е Опи? Процедурата мина добре. Ще те преместим в стаята за реанимация. Взех биопсия и резултатите от лабораторията ще са готови след няколко дни. Мисля, че е вкусно. Съгласен? Хрупкаво, жилаво е. Питър, нека споделя моето с теб. Знаеш ли? Ето, татенце. Дръж се прилично. Боже, какво по дяволите? Добре. Забравих първо да сваря нудлите. В яденето има нудли. Не го давай на Стенли. Не го искам. Не, добре съм си. Имам рак. Ходих на лекар миналата седмица и казах, че съм добре и просто имам стрес, но не е това. Какви ги говориш? Имам рак. На дебелото черво. Може би ще попитате как се разболява от рак на дебелото черво. Той каза... Не знаем. Разбира се, че не знаете. Всички умират от рак в наши дни. Защо ли да опитате да разберете защо и да останете без работа? Марли, знам, че това е тежко, но трябва да говорим какво следва сега. И ще се консултирам с завеждащия на онкология, доктор Сандърс. Не може ли просто да го извадиш и да си живее живота? Не, за съжаление не можем. Разпространил се е в цялото дебело черво, което прави операцията невъзможна на този етап. А другият лекар ще предложи ли нещо по-добро? Доктор Сандърс? Да. Да, той е един от най-добрите в страната за рак в напреднал стадий. Марли, на този етап имаш само 2 възможности. Или започваш лечение незабавно, или ще умреш. Добре, един безплатен съвет. Първо, не използвай тази дума, защото е доста неприятна. Второ, ако се опитваш да ми пробуташ лечение, бих приела вариант Б, защото, да си призная, не ми се умира. Пробвай с опитай новата ни подобрена химиотерапия, защото алтернативата ще те остави без дъх. Но когато твоят пациент влезе в кабинета и трябва да му кажеш, че умира, нека поне не е толкова грубо. И така, кой иска десерт?
Здрасти. Извинявай, че звъня толкова късно. Мамо, аз съм добре. Благодаря ти, скъпа. Ще се погрижа да получиш най-доброто възможно лечение за това. Не ме интересува колко струва. И какво ще й купиш ново черво? Беверли, няма да водя дискусии за пари. Хвърлиха ръкавиците. Обичаш да говориш за пари. Това е единственото, за което умееш да говориш. Марли се нуждае от нашата любов и подкрепа. Поне се опитай да се преструваш, че я подкрепяш. Защо да се преструвам? Това е по твоята част. Толкова се радвам, че се събрахме. И така, какво каза на Роб? Че имам инфекциозна мононуклеоза А, точно, да. и че работя от вкъщи. Да, точно. Разбрах. Задникът ти си е твоя работа. Баща ми замина тази сутрин. Майка ти щастлива ли? Толкова, че ще го отпразнува, премествайки се тук. Внимание до всички! Майката на Марли идва! Очакваме нашият слушател номер 97 сега. Вземи телефона. Какво? Бързо, Марли! Код 9797. Давай! Да, готово. Ало? Ало? Кой се обажда? Марли Корбет. Спечелих ли? Ти си обаждане 97. Честито! Току-що спечели. Какво спечелих? Спечели безплатен ден с Делтаплан, където ще се научиш да летиш. Боже мой! Божичко! Благодаря! Здравейте! Здрасти. Как сте? Насам. Благодаря. Я, Джей Джи, Здравей. как си? Да. Добре съм. Учиш се как да общуваш с пациенти ли? Не, проверявах някои резултати от изследвания. Разбира се. Сама ли си? Защо? Искаш да ми правиш компания ли? Да. Да. И така, как се чувстваш? Честно, бих се радвала да ме разсмееш. Искаш ли да ти разкажа виц? И нека е някой смешен виц. Добре, хайде, давай. Добре. Един човек, който... Не се получава, не мога, притесних се. Да. Затова... Чувал ли си за студента по медицина, който прекъсва проктолога по време на лекция и казва: "Извинете, господине, но това зад ухото ви ректален термометър ли е?" Проктологът пипа ухото си и казва: "По дяволите, някой задник е откраднал химикалката ми." Можеш да използваш тази, знам много. Знаеш ли, Марли, нормално е да си нервна. Не съм. Имам предвид не наистина. Просто Марли Корбет? стискай ми палци. Не ти трябва късмет, ще се справиш. Да. Какво правиш тук? Наваксвам с работата, просто Събота е, иди си у дома. Ужасно изглеждаш. мононуклеозата е леко заразна. Колко е хубаво, когато не си в офиса. Да знаеш, че облизах всички бутилки с вода. Лек ден. Здрасти. Здравей, леле. Да, знам. Коремът ми ме изпреварват поне с 5 минути. Колко е голям. Как ми на прегледът? Ами добре, лекарят ми каза, че всичко е наред.
Слава Богу. Съжалявам. Всичко е наред. Обзалагам се, че моят лекар е много по-готин от твоя. Марли, моля те, кажи ми, че не флиртуваш с лекаря си. Ами ако флиртувам, Знаеш ли, няма значение. кажи каквото щеше да кажеш. Не, аз защо имам усещането, че съм загрижена повече за това от теб? Защо не се фокусираш върху лечението си, а не да спиш с него? Не мога ли да правя и двете? Поне веднъж ще приемеш ли нещо на сериозно? Поспаланко, искаш ли на разходка? Трябва ти разходка. Добре. Мама ще отиде на разходка. Никога не знаеш кога времето спира да минава. И приятелите ти вече ги няма. Пари се печелят и губят. Постоянно се случва. Небето никога няма да ме изостави. И луната винаги ще свети нощем. А Мисисипи просто продължава да си тече и ми нашепва, че всичко ще бъде наред. Трябва да се науча да вярвам. Да пусна в сърцето си някого. О, да. Искам да летя, но все падам. Моля те, помогни ми да се изправя отново. Защо ли да се правя на глупак? Здрасти. Какво ще кажеш? Добро е, харесва ми. Освен това, научих нещо от онези дами там. Нарича се джаз музикант без гадже. Добре, кажи. Той няма дом. Думата е бездомник. Но браво за усилието. Беше невероятно. Да, той свири от 8 годишен. Леле, Какво ще правиш сега? Искаш ли да хапнем заедно? Например, такоси с риба по-еврейски? не мога да остана. Бих искал, но не е разрешено доктор да излиза с пациент. Няма да кажа нищо, ако и ти не кажеш. С мен е забавно. На това не мога да откажа. Нещо против да ти задам личен въпрос? Не. Защо нямаш гадже? Толкова ли е очевидно? О, да. Да. Ами на практика живея в болницата. Не е кой знае какъв живот. Всъщност, доктор Сандърс ме повика да работя тук. Измежду 2000 кандидати не мога да жертвам това за личен живот. Аз май съм повече от типа момичета, които искат и двете. Така ли? Да. Тогава защо не си във връзка? Не ми трябва връзка, за да имам личен живот. Не отговори на въпроса. Може да прочетеш за това в следващата ми книга. Връзките са пълна гадост. Знаеш ли, никога не съм срещал някого, който говори толкова много и не казва нищо в същото време. Добре. Добре. Това беше толкова...
Аз съм тук. Аз съм ето там. Лека нощ, докторга. Лека нощ. Правя ти хубава, голяма, сочна пържола. Мамо, вегетарианка съм от 12 години. Ами, трябва ти протеини. Между другото, баща ти пак се обади. Каза, че ще се постарае да дойде тук и дрън. А знаеш ли, ако приятелката ти Сара беше поела грижата за кучето, щях да мога да остана тук с теб. Грешка номер 1. Още една? Не мога да контролирам алергията си. Или оплакването си? Чух това. Просто искам да помогна. Кажи ми какво да направя. Мамо, тук си, това е достатъчно. Ще отидеш ли при хранителен специалист, ако запазя час? Мамо, Всички се кълнат в тази макробиотична диета. не искам никакви такива глупости, просто се откажи. Пържолата гори. Точно. Иди да й оставиш козина. Хайде! Къш! Повикай го, Марли, повикай го! Изобщо не е смешно. Здравейте, доктор Сандърс. Аз съм Марли. Седнете. Имате ли придружител? Майка ви? Повярвайте ми. И двамата не искаме да е тук. Здравейте. О, 2 срещу 1, това не е на добро. Марли, съжалявам, че трябва да го кажа, но нямаш подобрение. Чакай, какво? Марли, химиотерапията не даде очаквания резултат. И туморите са нараснали. И сега какво? Какво? Има едно клинично проучване, което е имало известен успех. Само, че при пациенти, които са имали подобрение след химиотерапия. Успех? Т.е. са излекувани? Да, Добре, какво е то? това е серия от процедури 2 пъти седмично. Инжектира се в засегнатите области и целта е да спре или забави растежа на раковите клетки. Това е възможност. Но трябва да си наясно, че страничните ефекти са тежки. И няма гаранции. Разбира се. Да го направим. Значи си опитно зайче. Не е експеримент. Това е клинично проучване. Какво знаеш за това клинично проучване? Какви са процентите за успех? Той каза, че са добри. Доста добри. И толкова. Ще го направиш само заради това? Всъщност не. Хвърлих монета ези, ще го направя, тура умирам. Виж, просто казвам, че трябва да се уверим, че това е подходящият начин на Я подчакай, ние, като ти, мама и аз, кога си бил наблизо при вземане на важни решения? Знаеш ли, Марли, няма да водим с теб този разговор. Аз... Ще може ли да се прибере още днес? Зависи как реагира на лечението. Искам да съм тук, докато тече процедурата. Съжалявам. Не може. Ами ако съм много, много тиха? Съжалявам, представих си как майка ми е много тиха. Наистина. Ще ми опада ли косата? Не. Тя ще бъде наред. Съжалявам. Розите са червени, теменушките сини. Имам рак на задника
Ето, че знаеш и ти. Сега не ти ли е гузно, че ми оставяше онези гадни съобщения, че съм пропуснала работа? Да. Но трябваше да дойдеш при мен по-рано. Защо го запази в тайна? Защото не исках да ме гледаш така, както ме гледаш сега. И така, подаде ли документи в застрахователната компания? Не плащам лечението с заплатата си. Не, имам предвид живото застраховане. Виж, хората се възстановяват от рак. И колкото и пари да ти трябват за това, вземи ги. Има клауза в полицата на компанията, която казва, че всеки, който има живото застрашаващо заболяване, може да я изтегли. Колко точно? $1 милион. Нека позная, това са $500,000 след данъците. Мисля, че моят бог ще изглежда като Гучи. Да, определено. О, боже мой! О, да! О, обичам го! Да се пребориш за него. Едно голямо га за Горджъс. Ками отива в колеж или мама си взема тази чанта. Обичам те! Добре, Страхотни са. така е. Искам да имате тези. Възбуждам ли те? Що за парфюм? Какво? Той флиртуваше с мен. Боже, Наистина. хей! Има отдел за бременни на горния етаж. Да го разгледаме ли? Знаеш ли, наистина се изморих. Мисля да се прибера и да си легна. Благодаря ти за всичко днес. Ще ти се обадя по-късно. Обичам те. И аз те обичам. Добре. Това ми харесва. Изглежда като облекло на дебела ямайска стриптизьорка. Всичко наред ли е? Не. Не е наред. Тя наистина е болна. Знам, толкова се старая да играя играта, но просто ужасно е. Не ми се получава. Не искам да й развалям деня. Това е последното нещо, което бих направила. Така че, довиждане. Ще я закарам до тях. Не, Хайде, толкова ще ти отива. да, щеше. Ако бях ти. Само не е достатъчно. Не ми трябват нови дрехи, мамо. Това е за вас. Всичките ти дрехи са ти станали големи. Широките дрехи са на мода. Просто искам дъщеря ми да изглежда добре. Защото когато изглеждаш добре, се чувстваш добре. Не ми трябват нови дрехи, за да се чувствам добре. Също така не е нужно да се държиш зле. Не, трябва да се събудиш и да осъзнаеш, че няма да се подобря. Хайде да не правим сцени тук. Не, сериозно. Винаги се оплакваш, че татко бяга от всичко, а сега ти се преструваш, сякаш малко протеини и дизайнерска рокля ще ме излекуват от рака. Това е колата, тази, благодаря. Толкова ли беше зле? Чухте от отдела с Джимичо. Просто тя ме подлудява. Да, тя ти е майка. Това е работата. Благодаря за всичко, благодаря. Благодаря. Марли, По дяволите. всичко наред ли е? Само ми дай секунда. Всичко ще е наред. Тя ще бъде добре, нали? Обезводнена е. Ще й влеем физиологичен разтвор и ще е по-добре. Чувам всичко, хора. Не знаеш, че пазарува и до последен дъх е само израз, нали? Не беше зле. Знам, това е най-доброто, което можах да измисля. Доктор Г, Здрасти. запознай се с Сара. Здравейте. Прекрасен лекар и шегаджия. Приятно ми е. Приятно ми е. Аз май... Внезапно ми се прияде плодово желе. Имаш ли нужда от нещо? Наистина ли? Желе? Добре съм, да. Ти, да, добре. Странно, но се страхува от игли. И така, какво се случи? Не знам. Внезапно ме прониза
силна болка. Бъди искрен. Всичко това има ли смисъл? Ами просто... Кажи ми къде точно те боли. Извинете. Имаше болка в задника ми, но осъзнах, че е заради майка ми. Марли, просто отговори на въпроса. До мен има ли жена с огромна игла? Това е кожата ми, която будеш. Съжалявам, не мога да намеря вена. Дай да опитам. Доктор Г. Мисля, че намерих една. Не знам дали лекува рака ми, но това лечение ми взема здравето. Минаха 2, приключиха, остават 8. Марли! Марли! Здравей! Здрасти. Здрасти! Марли! Ще има благотворителна кампания в събота за пациенти, които... Супер! Да, за пациенти. И Извинявайте, ще отида малко по-нататък, така че все пак да подслушвам. Извинявайте. исках да те питам дали ще дойдеш с мен. Нямам предвид като насреща или нещо такова, не. То ще е полуофициално, така че кажи дали ти харесва идеята за официално облекло. Не мога да разбера дали се опитваш да ме убедиш или да ме откажеш. Малко и от двете. Ще видя как ще се чувствам. Добре. Добре. Благодаря. Извинете. Благодаря. Чао. Чао! Добре, къде освен в живота ти и в болницата лекарите изглеждат така? В смисъл, стига де! Здравей, Марли. Баща ти е. Първо, не одобрявам, че затвори. Стенли се запозна с едно сладко шицу днес. И мисля, че е влюбен. Ако позволиш да се чифтоса, не че трябва, но така ще създадеш изцяло нова порода. Булшит. Булшит териер. Добре. Се прибера и ще ти сготвя много вкусно по-италиански. Така че до вечер, когато ти звънна, отвори. Ясно? Да. Прекрасно. Ти ли си Марли? Да. Аз съм Вини. Това е за теб. Благодаря. Аз... Ей! Обичам те. Копеле! Откъде познаваш Питър? Кого? Обадиха ми се от работа да дойда тук тази нощ. Специализирани придружители. Наистина съжалявам. Да знаеш, че определено оправдавам прякора късче от рая.
Страхотна оферта, но не. Не. И не забравяй цветята. Не, задръж ги. Красиви цветя за красива дама. Благодаря. Всъщност не искам да съм груб, но... Не изглеждаш много добре. Болна съм. Вероятно, умирам. Виж, не се страхувай. Умирал съм 2 пъти и ме върнаха и 2 пъти. Наистина? Видя ли нещо? Ярки светлини? Упи? Не. Беше като плуване във вода. Беше наистина хубаво. Бих плувал там завинаги. Беше ми приятно, Марли. И на мен. Вини? Добре, залагам всичко. Знаеш ли защо? Не, Защото имам най-добрите карти. По-добре се откажи или... Какво правиш? Или блъфирам? да се откажа. Добре. Боже. Фул, драги, Наистина ли нямаш гадже? имам рак, забрави ли? Това не ме прави мечта за мъжете. Защо? Повечето от великите романси в историята завършват със смърт. Ромео и Жулиета, JFK и Джаки, Зигфрид и Рой. Рой не е мъртъв. Не изглежда много добре. Просто не съм намерила правилния човек. Глупости. Кой не би искал момиче като теб? Просто се страхуваш да отвориш сърцето си, защото ако го направиш и те отхвърлят, боли повече. В Зигмунд Фройд ли се превърна? Да, Да. Всъщност, човек, който ми харесва, ме покани този уикенд. Нещо такова. Той каза, че не е среща. колко часа? Вечеря е филм? Благотворителна кампания. Официално? Полу. Той е идиот. Знам, нали? Да. Може би ще се усети и ще я превърне в истинска среща. Ще ми направиш ли услуга? Това ми харесва. Да, късче от рая. Харесваш ли го? Искаш ли още? Искаш ли още много? Боже мой, скъпи! О, Боже! О, Боже! О, Боже мой! Скъпи! О, Боже мой! Това е приятно! О, бутилката! Боже! Леле, Вини! Марли, Благодаря, Вини. няма нищо. Толкова се забавлявах. Ето, така става, когато дадеш на човек половин шанс. Може да имаш синини на сутринта. Довиждане. Чао! Ще се видим. Хей, има ли лекар тук? Красива си. Нямам представа какво каза, но звучи толкова добре, че не ме интересува. Благодаря. Няма защо. Не, че дойде. Знам. Искаш ли да пиеш нещо? Да. Да? Добре. Ето. Имам една добра. Може ли да поясниш? Шега. О, Боже, създадох чудовище.
Искаш ли да я чуеш? Да, разбира се. Да? Да. Добре, така. Защо е гадно да си яйце? Предавам се. Защо е гадно да си яйце? Защото само веднъж лежат отгоре ти, изяждат те само веднъж, трябва ти 10 минути да станеш твърд и за 3 омекваш, и после споделяш дом с 11 други. Но най-лошото е... Ето я смешната част. Почакай. Ти си най-лошият разказвач на шеги, когато съм срещала. О, да. И единственият човек, който е върху теб, е майка ти. Безнадежно е. Госпожо Корбет, Здравейте. Здравейте. Джулиан, Ще си взема нещо за хапване. тя е смело момиче. Да. Знаеш, че спря лечението. Не. Аз не знаех. Май на пациентката ти е по-лесно да не проявява емоции от това, отколкото на теб. Просто се опитвам да й спася живота. Какво да направя? Защо я покани тук? Защото има пациенти, има оцелели. Това е благотворителна кампания за рак. Има си причина за правилата, не само за пациентите. Помисли какво правиш. Хей, мога ли? Какво пропуснах? Искаш ли да си тръгнем? Да, знам точното място. Първо вечеря, после изненадата. Хайде! Изненада? В тъмна уличка? Наистина ли знаеш къде отиваме? Да, знам. Къде ме водиш? Кажи де. През всички тези години никога не си бил на място, наречено рай. Ей, Марли! Марли! Не се притеснявай, не хапят. Много. Здрасти! Не е ли забавно? Нов ли си в града? Марли! Не. Не, Марли! Чакай! Чакай. Не, чакай! Не! Невероятен си! Ти си магнит за джендерите. Ако не бях там, щеше да забиеш някой. Да, знам. Всъщност, знаеш ли, Адам беше доста секси, нали? Да? Къде се отнесе? Вярваш ли в Бог? Леле. Не, сериозно. Добре. Ако ме питаш като доктор дали вярвам в Бог, аз вярвам в науката и в доказателствата, така че не вярвам в висша сила. Но ако питаш мен, Джулиан, ще кажа, не знам. Защо? Завиждам на хората, които вярват. Те са толкова сигурни, че той съществува. Какъв чудесен начин да живееш. Без страх.
От какво се страхуваш? Не, няма значение. Искам да знам. Кажи ми, Целият списък? какво ще кажеш за първите 3? Добре. Страхувам се, че ако умра, мама няма да го преодолее. Добре. Притеснявам се кой ще се грижи за кучето ми. Нещо друго? Страхувам се, че вечерта ще свърши, а ти няма да ме целунеш. Това среща ли е? Да. Просто не исках да... Спрях лечението. Знам. Защо? Искам да се насладя на живота. Освен това ще ме помислиш за луда, но Упи Голдбърг... Тя знае какво говори. Определено. Не звучиш откачено. Наистина. Какво? Добре. И го казва човека с колекция от йо-йо. Какво? Ти не обичаш йо-йо? Имаш проблем с йо-йо? Нека ти покажа. Добре. Ти наистина си най-големият особняк, с когото съм спала. Много мило да го кажеш. Ако махнеш особняк, ще звучи по-добре. Ти си най-големият, с когото съм спала. Леле. Ама че яко. Да. Да, знам, но... Знам, че ти писна. В живота почивка няма. Всички говорят само какво се е объркало и какво се е прецакало. Погледна ли, виждам синьо небе, виждам пеперуди. Чуй мелодията и се отпусни. Песента е хубава. Да потанцуваме. Светът е пълен с красота. Толкова много красота. Така че, хора, танцувайте за красотата. Дали ще е диамант или перла, има красота в света. Хей, не поглеждай. Добре. Видя ли онези двамата, които говорят с Джулиан? Добре, погледни сега. Спри да гледаш. Ще излизаме с Кларк Кент до вечера, а утре ще вечерям с Супермен. О, Боже, отнеми почетната титла мръсница. И ти отива. Малко ми е голяма, нося я като колан. Знаеш ли, всъщност, нещата при Рене май са доста добре напоследък.
Марли, аз... Съжалявам, Марли, не знам. Просто съжалявам. Всичко е наред. Колко сладко, нали? Да го сложим ето тук с твоето име. Как мислиш, Стенли, какво би казала Марта Стюарт за букета? Добре. Може би просто ще спра да планирам партията и ще правя букети с цветя. Рано се прибираш. Всичко наред ли е? Да, наред е. Какво е станало? Отивам да си легна. Скарахте ли се с Джулиан? Не. Искаш ли да поговорим? Може да помогна? Да бе, сякаш си експерт по връзките. Мамо, моля те. Не сега. Може и да съм сбъркала, омъжвайки се за баща ти. Може да си, той няма емоции. Благодарна съм, че ме дари с теб. О, Боже мой! Може ли една голяма преградка? Хей, Тя ли ти каза? Боже, майка ми е племпало. Такова племпало. здравей, Ками. Изглеждаш много красива днес. Какво ще отговориш? И съм умна. Добро момиче, да. Добро момиче. Гадост! Маймуната пишка. Какво стана тази сутрин? Не знам, не можех да спя. Знам. Но защо? Да ти напомня ли, че умирам? Да, добре. И аз не ти помогнах да се свържеш с целия гняв. Просто спри, защото изобщо не ми се слушат такива неща. Разбирам, че се страхуваш, Марли. Нормално е, всичко е наред. Нормално ли е лекарите да спят с пациентите си? Позабавлявахме се и нека да го оставим така. Какво? Говориш в минало време. Ами, скоро и без това вече ще съм минало. Марли. Обичам те. Страхотно. Фантастично. Обичаш ме. Кой се влюбва в умираща жена? Не подценявай чувствата между нас, става ли? Знам какво чувствам. Аз също. И това ме задушава. И искам да спреш. Не. Добре ли си? Остави ме на мира! Хайде, нека ти помогна. Казах да ме оставиш на мира. Всичко е наред, миличка. Искам у дома. Знам. Ще те върна у дома. Съжалявам. Дай да видя това красиво лице. Нека да го видя. Хей, рано се върнахте. Здравей, мамо. Тиквички.
Забавлявахте ли се? Парти ли има? Не, просто няколко майки минаха. Просто така. Нали знаеш, че не е заразно? Не, разбира се. Защо не отидеш да си поиграеш малко? Чао, миличка, обичам те. Чао! Просто бях доста заета. Предполагам, че е заради наближаващото раждане. Така ли? Явно имаш време за онези жени там. Това е друго. Те са... Е? Какви? Дебели? Скучни? И не умират? Добре. Искаш да направя това по-приемливо за теб ли? Не. Или си ядосана, защото ще трябва да си намериш нова бавачка? Да. Стига. Точно за това съм ядосана. И могат да те уволнят на първия ден. Ей, зоопарка как беше? Нали знаеш? Беше фантастично. Марли, това е Мат, мой приятел, който се премести тук от Бруклин. Приятно ми е. Питър ми разказа много за теб. Така ли? Каза ли ти, че умирам? Да. Още няколко седмици и ме няма. Марли, Всъщност, защо не разгледаш апартамента ми? Тогава, може би, можете да сте съседи. скъпа, какво правиш? Нищо. Приятен ден. Well, that's a pretty little girl, such a pretty little girl. I think she lives around the corner from me. Sometimes I see her walking past my window as I stare out late. Млъкни! Млъкни! Чухте! Вярно ли? Тапанар! Боже! Чудесно. Страхувам се. Ужасно се страхувам. От какво? Да умра. Всички умират. От какво наистина се страхуваш? Не успях да направя всички неща, които исках да направя. Кои, например? Да си купя къща. Да имам бебе. Да намеря мъж, който ме обича. Това го имаш? Или имаше го? Откъде знаеш? Може би просто каза всичко това, защото ме съжалява. Не ми прилича на някой, който те обича от съжаление. Опитай пак. Не знам какви са проблемите му, но... Не ме интересуват проблемите му. Обичаш ли го? Обичаш ли го? Обичаш ли го? Обичаш ли? Да. Тогава го кажи в пълно изречение. Обичам го. Аз го обичам. Наистина го обичам. Може би трябва да се върнеш долу и да му го кажеш. Не мога да се върна долу, мъртва съм. Не си мъртва. Колата всъщност не те удари. Освен главоболието, ще се оправиш. Спокойно. Виж, точно тук е. Мамо, ей, Да, добре, разбрах, ще те изчакам навън. благодаря. Здрасти. Здрасти. Какво се е случило? Сблъсках се с една улица.
Какво? Може ли да поговорим? Да. Добре, хайде. Цял живот се страхувах, че мъжете ще ме лъжат и изоставят и че ще умра самотна като майка ми. И просто реших, че ще поема контрол над живота си и Здрасти. няма да позволя на никого да се доближи толкова, че да ме нарани. Никога. И после се появяваш ти. Забил нос в книгите и твоите йо-йо, ръсещ шеги, като мама ми седна на лицето. Така че ето защо не се усетих. Какво? Кое? Кое не си усетила? Ти си третото ми желание. Обичам те. Хайде, дай ми гач. Не ме карай да гадая на къде ще тръгнеш. Просто ме изненадай. Мамо, помниш ли, че като бях малка, постоянно мастурбирах? Помниш ли, че отидохме в онзи магазин за килими и се качих на един от навитите килими? После ме наказа за 2 седмици и ми каза: никога повече да не пипам там долу. Да, помня. Знаеш ли? За целия ми живот мисля, че само тогава си се държала лошо с мен. Такова дива не бях. Ти си ми дъщеря. Нормално е. Ще ми помогнеш ли да планирам погребението си? Разбира се. Не искам да бъде мрачно събиране. Искам да е празник. Да върна радостта в погребението. Здрасти. Виж, държах се като кучка. Гадно и грубо. И искам да знаеш, че не беше хубаво. Така ли? Да, защото през цялото това трудно време винаги съм те подкрепила. Беше тежко. Я стига. Да те слушам как все си болна и твърде изтощена и... Този вини наистина ме разтърси. Беше страхотен, нали? Да, и така обратно към теб. Какво? Защото ти наистина ме ядоса. Наистина. Но знаеш ли кое ме кара да избухна, да пощраклея и кръвта ми да закипи? Фактът, че ще ми липсваш. Толкова много. Може ли да потанцуваме сега? Не. Скъпа, този кораб отплува отдавна. Знаеш ли, мислех, че няма да попиташ. Вземи си го. А така. О, да. О, да. Това е яко. Силва приближава, цели се вдясно и за малко да отбележи гол. Здрасти, Марли, баща ти е. Ще бъда в града до вечера и бих искал да те видя.
Ще ти се обадя, щом стигна в хотела. Надявам се, че си добре. Чао. Поне се опитва. Малко е късно. За това. И? Казвай. Знаеш ли, не го познавам. И може наистина да е гадняр, но може би е по-добре да го изслушаш. Знаеш, някои хора трудно говорят за чувствата си. Удар под кръста. Десен удар, гол! Пене арабията звучи добре. Благодаря, но се опитвам да сваля няколко килограма. Какви ги вършим? Какво имаш предвид? Приказваме се, сякаш всичко между нас е наред. Опитвам се да си прекараме приятно. Като не казваш нищо, Какво искаш да направя? нищо. Зарежи. Не, тук съм, нали? Да, татко, физически си тук. Марли, стига, опитвам се. Супер! Дайте му награда, той се опитва. Може ли просто да вечеряме спокойно? Само веднъж и да говорим за това по-късно. Добре. Благодаря. Не, знаеш ли, не е добре, защото не знам дали ще имам по-късно, така че трябва да говорим за това сега или излизам през вратата и може никога да не те видя. Марли, чакай. Не знам какво да правя, дете. Кажи ми какво да направя. Татко, не искам да ти казвам. И не аз трябва да ти казвам. Помниш ли онзи път, преди около 20 години? Ти ме погледна и каза, радвам се, че Бог ме изпрати на този свят, но ми се ще да имах друг баща. Помниш ли? Нищо не казах, защото не знаех какво да кажа. Но дълбоко ме нарани. А сега момичето ми е болно и нищо не мога да направя. Така че, моля те, кажи какво да кажа, защото не издържам повече да ме мразиш. Обичам те толкова много, Марли. Просто ми кажи какво да направя. Току-що го направи. Благодаря. Рене? Рене? Знам, че си вътре, така че просто ще кажа това, за което дойдох. Съжалявам. Наистина ме нарани, когато се отдръпна, но нищо. Разбирам те. Чакаш второ бебе, а аз си отивам. Не е честно да си щастлива и тъжна едновременно. Нали така? Приятелството ни е едно от най-хубавите неща в живота ми. И съжалявам, че няма да опозная това бебе. Но знам, че ще бъде красив. Също като Ками. О, Боже! Тя е невероятна. Така че моля те, когато порасне и кажи, че я обичах като мое дете. Чао!
Сигурна ли си, че все още го искаш? Да. О, Боже! Been going my way, you know I need you. Clear my mind Да! and baby, Добре, добре. you move me crazy. It's like you see right through me and make it easier. To please me, you don't even have to try. Oh, because you are the best thing. You are the best thing. You are the best thing ever happened to me. Baby, come a long way, baby. You know I hope and I pray that you believe me. Обичайното? Да. Наистина. Какво ще правиш след като си отида? О, стига. Кой ми казваше, че не се доверявам? Просто не ми харесва да мисля за това. Джулиан, трябва да знам, че ще си добре. О, Боже мой. Мисля, че трябва да споделим какво чувстваме. Сега аз създадох чудовище. Да, така е. Е? Ами, един стар мъж отива на лекар заедно с жена си. Тогава е годишният му преглед, така че лекарят казва: просто ти трябва проба от урина, кръв, семенна течност и изпражнения. А сега старият мъж, той не чува много добре, нали? Така че поглежда към жена си и казва: какво? Какво казва? И жена му отговаря: иска ти гащите. Работата ми тук приключи. Трябва да се върна в Ню Йорк, но ми се обади, ако ти трябва нещо. Добре, ще се обадя. Обичам те. И аз те обичам. Чао. И голямо парти по случай откриването. Добре, това искам. Страхотно. Името й е Сара Уокър. Изненада е.
Добре, много ви благодаря. Довиждане. Мамо, ще ми направиш ли услуга да дадеш това на Сара вместо мен? Тя ще бъде тук след минута. Може да... Ще се погрижа да го получи. А това е за теб. За мен? Мамо, ще се грижиш ли за Стенли вместо мен? Не бих позволила на друг. Супер. Пееше ми я за лека нощ всяка вечер. Friends all have Porsches. I must make amends. Work hard for my money. No help from my friends. Oh Lord, won't you buy me a Mercedes Benz? Искаш ли топката? Иди я вземи. Хайде, вземи я, приятелю. Мислех да потичам нагоре по хълма и дойдох да питам дали ще дойдеш. Разбира се. Ти започни, аз ще те настигна. Добре? Да! Хайде! Размислих, това е наистина голям хълм. Страхливка. Не се страхувам да го призная. Кога идва Джулиан? Трябваше да работи до късно, така че му оставих съобщение. Опитвам се да оставя бедния мъж да спи. Сара, съжалявам. Какво? Толкова бях погълната от всичко това, че не се запитах как ви се отразява. Да питам как си. Стига, това е... Как си? Не, Кажи ми как си. Хайде, кажи ми. не много добре. Виждаш ли? Не знаех това. Защо не пожела да не умираш, а? Нещо друго желая по-силно. Аз желая това. Точно сега. Ей, Боже! Чуваш ли? Не можеш да я вземеш. Чули? Искам да остане тук. Няма да стане. Трябва ти анална сонда и шприц с морфин. Страхуваш ли се? Не. Вече не. Мърли?
Марли? Марли? Хей! Сър, Рене, Питъре. хей, аз съм. Не знаех, че ще е толкова трудно. Благодаря на Бог, че се появи в живота ми. Защото ми показа как да бъда човекът, който винаги съм си мислила, че съм. Това дори не е всичко, защото допреди да те срещна не знаех коя мога да съм. Така че пази се и се опитай да не се влюбиш отново. Никога. Никога отново. Това е шега. Обичам те. Обичам те. И така, това е историята ми. Имах невероятни приятели, нали? И тук включвам родителите си, въпреки че цял живот ги обвинявах. Ами, за всичко. Но истината е, че се страхувах. Страхувах се да вярвам и да прощавам. Страхувах се, че не съм достатъчна. Но бях. Нека го кажа за Марли. За Марли! Самостоятелна изложба от Сара Уокър. Благодаря, Марли. Благодаря, Марли. Здрасти.
Стенли! Какво ли не бих дала да усетя само още веднъж? Да почувствам невероятното усещане. Когато ме погледне, че съм жива. Българският дублаж е осъществен от Графити Студио за Sweet TV.